За апостол и евангелист Матей свети Йоан Златоуст казва: Той действително възвестява на всички – врагове, невежи, намиращи се в тъмнина, край на наказанието, оправдание, освещение, изкупление, усиновявано от Бога, небесно наследство и родство духовно с Божия Син. Именно на Матеевото Евангелие бе посветена юнската лекция от библейската поредица «Книгата на книгите». Лектор бе доктор Анна Маринова, преподавател, отскоро вече и доцент в Богословския факултет на Софийски университет. Тя сподели с аудиторията любопитни детали в тълкованието на стихове от Матеевото Евангелие, които понякога пораждат спорове. Какво има предвид евангелистът по думите «блажени бедните духом»? Защо, когато са чули за гената огнена, жителите на Йерусалим са имали много конкретна представа за това място? Но най-важният акцент на лекцията бе отговорът на въпроса защо за апостол и евангелист Матей е било особено важно да покаже, че двата завета, стария и новия, не се отхвърлят взаимно, а тъкмо напротив. Те са едно цялостно Божие творение. Останете с най-интересното от лекцията по темата Евангелие според Матей – изпълненото пророчество. Евангелие според Матей, отваряйки Евангелието, в първа глава виждаме един надпис, в първа глава, първи стих – Библос Генесеос Иесу Христу, чето по класическото произношение за тези, които сте свикнали с византийското произношение, защото така съм свикнала. Виждате думата Генесеус. Сега тук трифос. Да. Виждате думата Генесеус, която поразително прилича на думичката Генесис или Битие, първата книга в Библията. И както книга Битие започва с начало, така и Евангелието според Матей започва с повествование за рождеството, рождението на Господ Иисус Христос с един кратък предговор, който се съдържа в първа глава от 1 до 23 стих. Можем така да мислим и трябва да мислим, че това, разбира се, не е случайно. Свети евангелист Матей в хубавия смисъл на думата съвсем преднамерено, съвсем целенасочено представя Господ Иисус Христос като на този, който е началника на новото битие. От него започва новото битие. Ако погледнем самото родословие на Господ Иисус Христос, там, разбира се, има имена, повечето имена са на юдейски царе, име на Авраам, на неговите праотци или прародители. Повечето от тези имена ни затрудняват, когато ги чете, но така, гледайки това родословие на Христос ни напомня на родословието в книга Битие, в 4 глава от 17 стих до 5 глава 32 стих, както и в 10 глава. И това също не е случайно. Идеята е, че Господ Иисус Христос е истински човек. Бог Слово влиза в историята. Знаем, светия Атанасий Велики цитира една много известна мисъл, която мисля, че първият, който така е казал, е свети Ириней Лионски в една от своите книги, пет книги срещу ересите, в една от тях свети Ириней Лионски казва: Божият син стана син човешки или син на Адам, да могат синовете на Адам или синовете на човека да станат синове Божии. И именно поради тази причина и свети евангелист Матей подхожда по този начин. Бог не само влиза в историята, но и той приема да се роди по плът от всичките тези, дето са изброени в родословието. Естествено и родословието също не е случайно направено. Не са случайни имената, които са подбрани. Виждаме тук Иисус Христос, син на Давид, син на Авраам. И тези, които, вярвам всички от нас, така сме запознати, поне в основи с библейската история, веднага ще кажем, да, ама тук има някакъв анахронизъм.
защото Давид няма как да е преди Авраам. Чисто исторически. Но този анахронизъм има своето логично обяснение. Знаем кой е Давид. Във втора книга Царе или Царства, както е в Синодалната Библия, в 7 глава от 8 и следващите стихове, се намира едно обещание, едно пророческо слово, дадено на пророк Натан, който той казва на Давид, че от неговото семе ще стои на престола му вовеки. И за това името на Давид е поставено не случайно на първо място, преди Авраам. Защото чрез това евангелист Матей ни казва: внимание, сега ще ви говоря за ония истински помазаник, за ония истински месия, както е на библейски еврейски, т.е. това е на гръцки, но чрез еврейски, Машиях, онзи истински помазаник, който беше обещан на Давид. И сега този истински помазаник, който беше обещан на Давид, ни се яви в плът, ни се яви в наши дни. Та това е причината за този анахронизъм, а името на Авраам е повече от ясно защо стои, естествено, като родоначалник на еврейският народ. Още един поглед към родословието на Христос при Матей. Изненадат две имена. Не ги избрах, защото съм жена, а защото тези две имена също не са случайни. Рав и Руд. Двете имат нещо общо помежду си и двете са езичнички. Освен, че са жени. За Рав или Рахав, както е на библейски еврейски, четем в книга Исус Навин. Това е онази блудница, която приема съгледвачите, изпратените от Моисей, съгледвачи да обгледат земята на Израил и ги скрива, защото знаем, че те са търсени да бъдат убити. Рав е блудница. Тоест, не е жена с особен морал. Обаче тази блудница, тази Рав, която е със сигурност езичничка, не е част от избраният народ от Израил, тя съвсем трезво, съвсем прагматично преценява и по някакъв начин решава, че Богът на евреите явно е истинския Бог, след като Той им помага на тази шепа народ да излезе от Египет, да премине през всичките тези изпитания на Синайската пустиня и по пътя, различни чудеса, с различни победи на могъщи царе. И Рахав явно като практична жена ще да си е казала: този Бог е заслужава доверие. И така тя остава да живее в Израел, след като знаем Йерихон бива превзет, Рав бива помилвана, т.е. нейната къща бива оставена недокосната при завземането на Йерихон. Тя остава в Израел, т.е. тя става част от Божия народ или обръща се към един истински Бог и решава да остане като част от Израел. Затова и тя е част от родословието на Господ Исус Христос. С това ни се казва следното. Блудници, езичници, всички са призовани. Всички са призовани и могат да участват в Христос. Дори и пряко, като родословие. Следващата езичничка, това е Рут. Знаем книга Рут. Там е описана нейната свекърва Ноемин или Наоми, както е на библейски еврейски, която след като загубва двамата си сина, т.е. един от тях е съпруга на въпросната Рут, казва на своите снахи: отидете си, идете си във вашия народ. Рут е от Моав. Моавитяните са сродни на евреите, но са си езичници. И Рут тогава казва следното: не ме принуждавай да те остави и да се отдели от тебе, но където идеш ти, там ще дойда и аз. И където живееш ти, там ще живея и аз. Твоят народ ще бъде мой народ и твоят Бог мой Бог. И така виждаме Рут, която също решава
да се присъедини, да, женейки се за Воз или Боаз, да се присъедини към избраният народ и става също част от родословието на Господ Иисус Христос. И интересно е, че началото на Евангелието съответства абсолютно на края на Евангелието според Матей, защото в края на Евангелието според Матей, в 28 глава, четем: идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отец и на Сина и на Светия Дух, и като ги учите да спазват всичко, което съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Началото на Евангелието според Матей, започвайки с това родословие, където юдеи и езичници са така преки виновници в хубавия смисъл за рождеството на Господ Иисус Христос, за неговото раждане по плът, така и в края на Евангелието според Матей пък всички юдеи и езичници са призовани да участват в неговата църква. Така че виждаме Евангелието според Матей уникално дори в тези неща. Рождението на Христос. Ето началото на битието, на земното битие на Божият Син. Не случайно евангелист Матей слага това рождество след този избран от него, подбран от него списък от съответни хора, съответни родове. Разбира се, тяхната число също не е случайно. Цифрата 7 стои в основата на това родословие, т.е. цифрата на пълнотата, на съвършенството. А това е пророк Исаия, аз не съм превела кой е отдолу, но сега един паралел ще направим. Рождество Христово според Матей. И ето как евангелист Матей изяснява как тълкува свещеното писание на Стария Завет. Така, цитирайки текста от свети пророк Исаия, 7 глава, 14 стих, в 23 стих на 1 глава. В текста на пророк Исаия, 7 глава, 14 стих, стои: ето, девицата ще зачени и ще роди син, и тя ще му нарече името Имануел. В Матей 1.23, ето, девицата ще зачене в утробата и ще роди син, и ще му нарекат името Емануил, което преведено означава с нас е Бог. Аз не случайно съм маркирала в червено тези разлики, които има в пророческия текст и в Евангелието според Матей, за да бъдат те по-явни, по-видими за вас. В какво се състои разликата? Първото е: тя ще му нарече, т.е. самата майка ще нарече на своето чедо Имануел. В пророк Исаия, разбира се, не е необходимо да превежда името Имануел, защото името е Имануел е самопонятно, саморазбираемо за читателите, слушателите на пророчествата на пророк Исаия. Не такова е положението при евангелист Матей, защото освен юдеи, той има и язичници за слушатели, язичници за читатели. В неговата общност е пъстра, има и юдеи и язичници. Затова на евангелист Матей се налага да превежда и, разбира се, с известен коментар превежда. Тоест, от една страна той изяснява текста на Исаия, като отнасящ се не само чисто исторически до раждането на Езекия, а го отнася до раждането наистина, че текста се отнася до раждането и до зачатието на една девица. И тук той ползва текста на Септуагинта, където е хепарфенос. Тук няма начин да ви го покажа, защото е на слайдшоу. Да. И до хепартенос началото, след 1.23. Да, девицата. Тоест той първо превежда текста според Септуагинта и второ казва: ще му нарекат името Емануил, вече в гръцкият вариант. Кои са тези, които ще му нарекат името Емануил? Ами, разбира се, тези, които повярват в него. Ето я тази перспектива, която е не само за юдеи, но и за
езичници, всички трябва или всички са поканени да дойдат при Христос, защото Той дойде при нас. И така всички, които се присъединят към Него, ще му нарекат или ще признаят, ще познаят, че това е Емануил или Имануел. И тук не случайно името в гръцката му форма Емануил е преведено, т.е. това е така наречената глоса или пояснителна бележка, което преведено, т.е. което име преведено означава с нас е Бог. Този превод се дава естествено за езичниците. Виждаме акцентите, които поставя евангелист Матей, взимайки текста на пророк Исаия, изяснявайки го и казват, ето този, за когото Исаия говори, този Имануел, този с нас е Бог, сега се роди, стана плът и наистина е с нас. Той е един от нас. Един втори пророчески текст, който в книгата на свети пророк Исаия е в 8 глава в 23 стих, според еврейската Библия или така наречения масорецки текст, в синодалната Библия, мисли и в ревизираното издание, това започва текста в 9 глава. Нарочно съм дала тази номерация, ако някой от вас иска да види библейски еврейски текст, да може да намери съответните посочки. И така, пророк Исаия, виждаме, това е само, дето се казва, една глава след онзи текст за раждането на Имануел. Има един друг текст, който евангелист Матей изяснява в неговия месиански смисъл. Аз така съм го загладивила съвсем грубо засияването на голямата светлина, но в крайна сметка той може да се озаглави и по някакъв друг начин. Забравила съм сега, видях да посоча, всъщност след това съм посочила посочката в Матей в следващия слайд, добре. Така, текстът в книгата на пророк Исаия е следният. Той е във връзка с така наречената Сиро-Ефремска война. Сиро-Ефремската война е различни датировки, ще срещнете. Най-често е дава през 733 година, когато всъщност Юдея бива нападната, цели се цар Ахаз да бъде премахнат и на негово място да бъде поставен удобен човек. Това са последиците от Сиро-Ефремската война за Северното Израелско царство, когато Теглат-Фелесар асирийски прави васална част от Северното Израелско царство и това са по-точно тези колена или тези дялове на Заволон и Нефталим. Те стават всъщност васални, започват да плащат данък. Това е историческия така, контекст. Справка може да погледнете в текста на Исаия 7 глава. Така вкъщи бихте могли да си прегледате. В този исторически контекст. Това са последиците от тази Сиро-Ефремска война, когато наистина земята на Заволон и земята на Нефталим стават васални. И така, пророк Исаия по този повод пише следно. В този исторически контекст. Предишното време съкруши земята на Заволон и земята на Нефталим, а по-послешното ще възвиси морския път отвъд Йордан, езическа Галилея. Народът, който ходи в тъмнина, ще види голяма светлина и за живеещите в земя на смъртна сянка, а за тях ще засияе светлина. До някъде тези думи на пророк Исаия се изпълняват след Вавилонския плен, ама само до някъде, защото имаме възстановяване само на Юдейското царство, а не на целият Израел в пълнота. Та тези думи евангелист Матей, виждайки, осъзнавайки, естествено и неговите съвременици, че те не са се изпълнили в цялостност, ги превежда и ги поставя в един нов контекст. В контекста на проповедта на Господ Иисус Христос в Галилея. Галилея по времето на Христос е повече от езическа. Защо? Защото знаем, че след падането на Северното Израелско царство през 721 година на територията на бившето Северно Израелско царство постепенно биват заселени езичници с естествено не толкова
как да кажа, борба срещу монотеизма, колкото с чисто прагматична цел. Евреите да не бъдат компактни, за да не вдигат въстание. И така смесват се различни народи, различни религии, култури, за да може населението да не е толкова единородно и да може да не представлява някаква заплаха за съответното царство. И така по времето на Христос знаем от неговата беседа с жената самарянка в Йоан 4 глава, че между юдеи и самаряни отношенията са меко казано проблемни, меко казано неприязни. И така, просто една скобка отворих, остави Назарет Христос и се посели в Капернаум, край морски, в пределите на Заволон и Нефталим. И евангелист Матей вижда или изяснява това заселване, това поселване на Христос в тези предели, бивши Заволонови и Нефталимови, като изпълнение на това пророчество и не случайно споменава името на Исаия, защото вероятно част от неговите слушатели или читатели не знаят, че това е този, който изрекал това пророчество, като казва земята на Заволония и земята на Нефталим, морския път отвъд Йордан, езическа Галилея, народът, който седи в тъмнина, видя голяма светлина и за седящите в страна и смъртна сянка изгря светлина за тях. Изборът на думата смъртна сянка също не е случайен. Той може да го откриете и в 22-ри псалом, дето се казва Господ е мой пастир, от нищо не ще се нуждая и ме води през пастбища и през страната на смъртната сянка, дори да ме поведе, няма да се оплаша. Тази смъртна сянка, тази страна на смъртна сянка, това са онези всички перипети при излизането от Египет към обетованата земя. Тоест, изяснява се Господ Исус Христос като онзи Бог, онзи същият, който в Стария Завет води и изведе Израел от Египет и го въведе в обетованата земя. Този същия сега се явява, за да просвети като истинска светлина езическата, вече станала езическа Галилея. Та неговата проповед, Христовата проповед е изяснена именно като началото на това просветление, просвещение на тези предели. Един поглед, съвсем бегал поглед към блаженствата, ще си позволя само някои думи да акцентирам, защото предполагам повечето от вас сте чели коментари. Има чудесен коментар на св. Йоан Златоуст, мисля, че го има на български език. Разбира се и други отци са писали, има и съвременни коментари. Повечето от тях са на английски и на немски език. Блажени са бедните по дух. Знаем за тази спекулация, дето бедните по дух били неинтелигентните, умствено така, да, възпрепятствените и така. Не е така, защото Господ Исус Христос говори на библейски еврейски, където думата «ани» на библейски еврейски означава социално слаб, отритнат. Човек, който е на, така, извън, аутсайдер, пак една хубава българска дума. Да, към когото никой не му обръща внимание. И съответно, разбира се, в това свое състояние, то е и духовно състояние, духовна нищета. Или което свети Серафим, мисля, обича този свети Серафим Саровски дума «убог». Също е много хубаво, но не е съвременно. Та нещо такова убогост. Да, т.е. тези, които са такива, те са блажени. По отношение на плачещите, пентунтес на гръцки, което е причастната форма, означава тези, които оплакват мъртвец. Не само просто плача, защото не съм в настроение и нещо не ми е добре и така плача от някаква лична скръб. Не, те са тези, които се каят, защото Христос започва проповедта си с думите «Кайте се!» Както Йоан Кръстител, знам, че в нашата синодален текст стои «Покайте се!», да, но в оригинала стои «Кайте се!», т.е. постоянно. Блажени кротките, защото те ще наследят земята, съм дала не случайно
паралела. Да, два пъти съм писала 37, второто трябва да е 36. Това е синодалната Библия, 36-ти псалом, а в масоретския текст и в ревизираното издание това е 37-ми псалом. Тоест това е почти буквална земка от този псалом, само че там се казва и че те ще се насладят и с много мир в Стария Завет. Тоест Господ Иисус Христос набляга отначало на познати неща, допълвайки, разкривайки Божието Слово в Неговото съвършенство. Така че естествено се тръгва от Стария Завет и за да може Господ Иисус Христос, изпълнявайки го, да го завърши, да го направи съвършено. Казвайки своите блаженства и казвайки своите слова, част от които ще разгледаме. Гладуващи и жадуващи за правда, не само социална правда, но ако щете и за самите Христови слова, ако щете и за самия Христос. Тук в текста стои ще бъдат наситени, виждате малко така в пасивен вариант, ама идеята е, че Бог ще е този, който ще бъде, ще ги насити. Ще се спра на чистите по сърце, защото те ще видят Бога, тъй като темата за сърцето на мен ми е много така по сърце. Интересуваме. Чистите по сърце не означава друго, освен сърцето, като представяш целия човек. Термина личност е доста модерен, затова използвам и думичката цял човек, т.е. и душа, и тяло. Т.е. тези, които са с Бога. Тези, които се вслушват в Божиите слова. Те ще видят Бога. Можем да се сетим в Септуагинта и съответно в синодалното, така, в синодалния превод за думите на Давид. Винаги виждах пред себе си Господ, защото то от дясната ми страна. Това е превода в Септуагинта. Така, препратка. Така. Мир, миротворци, разбира се, може би изкушението е да си мислим за сините каски или някакви подобни такива организации, дето въдворяват някакъв мир. Не е така, защото библейската еврейска дума шалом не означава просто някакво примирение, а означава онази пълнота на Божията благодат, богоносене. Най-кратко казано е богоносене. И в този смисъл възвестява Божия мир, който превишава, няма предел, не е от този свят. Гонените заради правдата, без съмнение, са тези, които ще бъдат гонени заради и заради самия Христос. Разбира се, това блаженство, девето, е свързано с мъченичеството, с засвидетелстването на вярата в Христа, а не поради някакви други причини. Христос и законът, съвсем накратичко, етимология на думата Тора на библейски еврейски, тя е преведена с думата закон и звучи твърде законически, юридически, нормативно в нашето съзнание и за съжаление това не е вярно. Защото самата дума Тора означава получение, наставление, съвет, указание и трябва да се разбира в смисъл на това, което апостол Павел пише до Галатяни в 3 глава, 24 стих. Така законът е станал за нас възпитател към Христос. И мисля си, че този стих на послание до Галатяни на апостол Павел е ключов за разбирането на отношението между двата завета като едно цялостно Божие откровение. И така един текст. Благодаря за това, че не знам кой от вас го написа на плаката, който бе обявен на моята беседа. Благодаря ви за този текст. Наследихте точно това, което е най-важното. Не помислите, че дойдох да разруша. Там даже в оригинала думата е доста по-силна разруша. Закона или пророците не дойдох за да разруша, но за да изпълня. Не случайно съм избрала и тази икона като изпълнение на закона и пророците.
И казвайки тези думи на своите слушатели, разбира се, това е част от съвременната, като част от съвременния комплекс или съвременният текстови отдел, който се свързва с проповедта на планината, преди да започне своите изяснения, своите допълнения, своето завършване на Моисеевия закон, като един съвършенни нови слова, които обаче са на базата, не отричат предишните, а ги допълват, изясняват и им дават завършеност. Истина ви казвам, докато не премине небето и земята, една йота или една чертица, извинете, няма да премине от закона, докато всичко не се сбъдне. Под йод се разбира еврейската думичка, буквичка йод, която е най-малката, чисто графическа, т.е. и най-малката буквичка няма да премине, или по-лесно е най-малката буква от закона, като най-авторитетен, да премине, отколкото това да не се сбъдне. Със сигурност всичко писано за него ще се сбъдне. Това иска да каже Христос на своите слушатели. Този закон е писан за мен, известява мен и аз идвам за да го допълня, аз идвам за да го завърша, за да го изпълня. И тук, разбира се, Моисей като предобраз на Господ Иисус Христос. Знаем и в Евангелие според Матей, и в другите синоптични Евангелия, тук е в 17 глава в Матей, в другите Евангелия в 9 глава, преображението, при преображението на Господ Исус Христос се явяват не случайно Моисей и Илия. Моисей като законодател и Христос като този, който идва да завърши заповедите, които самия той, ако щете, е дал на Моисей, защото той е законодател и на Стария завет. И така към старозаветните наставления чухте, че е казано на дребните, на убивай. Аз няма така, вие ги виждате, ще ги коментирам. Чухте, защото не всички са можели да четат. Пък това, което той казва е интересно. И тук има, мисля, че в различните библии има различни опити да се разберат тези думички. Така в синодалния превод също е правен такъв опит. Аз пък ви казвам, който се гневи на брата си е виновен за съд. А който пък каже на брата си ръка, е виновен за синедриона. Ръка е превод на библейско-еврейското понятие рик, което означава празен, суетен. Ама в какъв смисъл? Това означава суетен е човек, който не изпълнява Божиите слова. Тоест, наричайки някого суетен, ти му казваш, твоят живот няма абсолютно никакъв смисъл, ти си безсмислен. Тоест, доста сериозна присъда. Не става дума да му кажеш, ти си глупав или празноглав, както дават различните преводи. И така, а другото е по същия начин глупако в същия контекст. Виновен за гената огнена, мисля, знаете какво е гена огнена, едно място около Йерусалим, където след още по времето на цар Йосия, 609 преди Христа, започват да се събира Йерусалимския буклук и столична Йерусалимска община е взела така превенция по отношение на своя буклук, като го е събирала там и там го е горила, постоянен огън. Защо там го е горила? Не случайно е това място, защото царе като Ахаз, царе като Манасия, пък на това място, това е долината на Еномовите или Хиномовите синове, на това място са се принасяли жертви на куп езически божества и най-ужасните на божеството Молох, където Ахаз се казва, той прекара сина си през огън, поне в синодалната Библия. Прекара, може би звучи като все едно качане на естинарски танци, нищо такова. Той е изгорен, пренесен в жертва, всесъжение на божеството Молох. И като реакция на този култ се прави това място и оттам гена огнена за жителите, за слушателите на Христос е било понятно и, дето се казва, с очите си са можели да видят какво така образно представлява мъките в ада. Разбира се, съвсем антропоморфно.
да прелюбодейства с нея в сърцето си, казва Христос, на и допълвайки и усъвършенствайки Божието наставление, не прелюбодействай. Пак защото сърцето е средоточие на желанията, то ги поражда, то е този, което ги възприема. В него възникват и мисли, и чувства, и воля. Така че знаем, че когато човек нещо си така намисли, обикновено го изпълнява, то Христос желая греха да бъде премахнат от корен, както се казва. Тоест, дори самия помисъл да го няма. По повод разводното писмо, знаем в онези условия, в ония времена, естествено, какво означава всеки, който напусне жена си, освен поради прелюбодейство, прави я да прелюбодейства. Защо я прави да прелюбодейства? Защото тя е икономически зависима. Няма трудова борса, жените нямат образование. В повечето случаи те са неграмотни, т.е. те нямат никакъв възможност сами да се издържат. И поради това, че прелюбодеянието или прелюбодейството засяга основите на брака, а пък двамата са една плът според Христа, затова прелюбодейството като основен грях, като най-така тежко стига до разбиване на основите на брака, затова и той е споменат. А пък ако някой напусне жена си, освен поради прелюбодеяние, прави да прелюбодейства, защото бракът е законен, бракът е валиден и тя, нямайки възможност по друг начин да изкара прехраната си, ще трябва да се омъжи за някого. Да, ама бракът е валиден, защото не е имало достатъчно основание да бъде разтрогнат. В какъв контекст е казано това? Имало е школи, фарисейски школи, които са казвали, можеш да напуснеш жена си, ако тя не готви хубаво. Или ако не е изчистила къщата хубаво. И разбира се, Господ Исус Христос се противопоставя и на едни подобни тенденции в тогавашното на него юдейство, цитирайки, основавайки си на битие, там ще бъдат една плът и така всеки мъж да си има една жена в този контекст. А, не се кълнете, казва Христос, но не в този смисъл, защото самият той не отрича клетвата, отрича клетвата, ако е в Йерусалим, или пък в главата си, или пък в някакви такива неща, защото когато клетвата се изкаже, тя трябва според закона да бъде изпълнена. В Левит 19:12 се казва, каквото и да се закълнеш, ти трябва да го изпълниш. И затова някои са се изкушавили да се кълнат не в Бога, ами в други нещата, така, да се измъкнат от клетвата. Христос казва, не. Думата ти да бъде да и не е в смисъл не на отричане на клетва, защото спомнете си, когато пред Пилат бива той разпитван, да каже и пред Каяфа ти Божий син ли си, той казва ти каза, т.е. това е истината, или пък при Каяфа той не се отрича и се така подлага да бъде, да изпълни клетва. Т.е. това не отрича клетвата в съда, а унася на празна клетва и онова опит за така заобикаляне на Божият закон. Да, тук е доста интересен текст, който има много спекулации носи със себе си. Отците го тълкуват по общо взето по-нравствен начин. Идеята е да не се противи човек на злото не съвсем, а на злото със зло. Защото когато ти удариш някого, който те удря, то ще стигне и това ще ескалира. И когато прилагаш око за око, зъб за зъб, няма как това нещо да не продължи. И затова и Христос казва, добре, отговори на злото, но отговори с добро. Когато ти някой бъдеш ощетен, когато ти бъдеш срещу теб, бива извършена неправда, може да кажеш на този, който извършва неправда, съхранявайки своето достоинство, виж това, което правиш, не е добро. Но ти да не отговориш на това зло, спомняйки си за дясна и лява страна, т.е. спомняйки си, че самият ти също си грешен, самият ти също си не си съвършен. Спомняме си Христос пред Анна и Каяфа, когато заповяда да го ударят. Христос запазва, така съхранява своето богочовешко достоинство, казвайки, ако го говорих зле, докажи злото, но ако говорих добре, защо ме биеш?
самия той не причинява някакво зло, нито ги обижда, просто спира злото, но отговаряйки на злото с добро. А да, никъде не пише мрази врага си. Чухте, че е казано обичи ближния си, мрази врага си. Мрази врага си по-скоро е било нещо като онези съвети на стареите. Обичай ближния си в Стария Завет е в един, знаете, много народностен контекст. Ближен е еврейно, ближен е сънародник. И това е съвсем естествено, защото те живеят компактно. И затова Господ Иисус Христос първо разширява значението на термина ближен в Евангелие според Лука, там в притчата с самарянина. Мисля, че нещата са доста ясни кой е, на въпроса кой е мой ближен, той там отговаря. И тук в Евангелие според Матей има нещо, което доста предизвикателно. Обичайте враговете си и се молете за тези, които ви преследват. Тук не става дума за някакви сантименти, за някакви такива изпитване на сладникави чувства. Не, свещеното писание, изобщо библейските наставления, Божиите слова, Божиите... Аз избягвам термина заповеди, както може да забележите. Божиите така, указания, Божиите наставления... са съвсем практични. И тъй, ако видиш своя враг в нужда, помогни му. Направи дела, които да му помогнат. Независимо той дали е твой сънародник, независимо какъв. Дори и да е твой враг. Молитвата за всички. А да, много важен текст. Това всъщност е края на така съвременният текстови комплекс. Т.е. текстови комплекс означава сбор от различни текстове, които така е събран в едно от Матей 5 до 7 глава. Така, като част в края на 5 глава е текстът и бъдете съвършенни. Думата телеиои, то телос на гръцки означава край, завършек. И тъй бъдете завършени. Което отново ни напомня на книга Битие. Защо? Ами защото в Битие 1.26 се казва, че Бог сътворява човек по свой образ и по свое подобие. Тоест бъдете богоподобни, бъдете завършени. И аз не случайно съм избрал иконата на Господ Иисус Христос така като завършек, защото Господ Иисус Христос, който е съвършен Бог и съвършен човек, ако можем да кажем, да, има как да бъдем съвършени като Бога, във възможното за нас мяра, във възможното за нас съвършенство. И така, в Христа виждаме идеал, който ние не можем да бъдем по същност, но можем по благодат с Божия помощ. Това съвършенство не е само за тази земя, то е в вечността. И това е естественото състояние на човек. За човека е естествено да бъде свят. За човека е естествено да бъде богоподобен. Естествено е да бъде съвършен, достигнал своят завършек, своята крайна цел. Ако се замислим дори в нашия език съвършен, отново има тая идея за завършеност, за нещо, което е цялостно. Да, благодаря ви. Благодаря ви. Когато казват на Исус Христос, ето майка ти и учениците, и той отговаря, коя е моята майка и моите ученици, нали? Тези, които изпълняват волята на моя отец. Как го разбирате това нещо? И в контекста на този въпрос, трябва ли да се молим на Дева Мария? И друг въпрос, тя може ли да бъде посредник между нас и Исус Христос, когато има един посредник между Бога и човеците, Исус Христос? Зависи как разбирате молбата към Дева Мария. В православната традиция тя не се разбира като посредник, защото вие цитирахте, мисля, беше първо Тимотей това, което вие цитирате, между Бога и човеците. Естествено, че един посредник по същност Господ Исус Христос. Но Дева Мария е тази, която е майка на Господ Иисус Христос.
И смятам, че, как да кажа, за Бога няма мъртви. Т.е. светиите не са мъртви, те са живи. И както ние се молим за нашите близки, така и светиите се молят за нас. Но по никакъв начин никой православен християнин, нито католик, не смята Дева Мария за посредник в онзи смисъл за изкупител или за спасител или за нещо подобно. Но както ние се молим за нашите близки, така и светиите се молят за нас. В този смисъл. Тоест, моли Бога за нас. Моли... Да, ще кажа и за конкретния стих. Но този конкретен стих е в един по-друг смисъл. Естествено, че не е в буквалния моя майка, мои братя. Христос нарича своите апостоли, свои приятели. Но същия Христос, например, на мен дълго време ме е смущавал един текст в Йоан 2 глава, където в синодалния превод стои какво имаш с мене, жено, не знам как е в ревизирано издание, понеже сте от протестантската традиция, да, не знам как е в ревизираното, нали, нямам, сега ще ви кажа как е, извинете, сега ще ви кажа, тук го има, бе. Да, какво имаш с мене, жено? Да, този въпрос много ме е смущавал. Да, ямаш ти тук по-добре е преведено. В ревизираното издание в четвърти стих, чакайте сега ще го дам, стои. Какво има между мен и тебе, жено, което е доста по-добре. В истинската, така, в текста стои, ето го, ти е мой кайсой гюнай. Това, което съм го маркирала в синьо. Тоест, какво е това за мен и за тебе, жено, сиреч? Нас какво ни касае това, че те нямат вино? Какво трябва да направим? Смисъл? В съвсем друг смисъл. Така че това съвсем не означава неуважение към неговата майка. Нито на това, нито на това място, където той казва, майка и мои братя са всички, които изпълняват думите на мой Отец Небесен. Нито тук в случая с Йоан, още по-малко на кръста. Нека да си спомним грижата на Господ Исус Христос за неговата майка на кръста. Нали? И разбира се, Евангелие според Лука, 2 глава, ето от сега ще ме облажават всички родове, самите думи на Дева Мария. Но в този смисъл и православната църква я почита и има в православната църква молитва към Дева Мария, но не, пак казвам, не като на Бог. Ако позволите само да допълня, да. Пред наша среща, когато беше тук професор Иван Желев, отново се бяхме справили на този пасаж с жено и нали, не трябва да разбираме жено като нещо негативно, а това е просто думата жена в обзвателен падеж. Това, че при нас в някои комуникации се разбира нещо негативно и жено и така нататък, не означава, че трябва непременно жено да разбираме в негативен аспект. Исках само да ви попитам за един друг момент. Мнозина са звани, малцина избрани. Значи мнозина са призованите. Естествено, евангелското благовестие, евангелското слово стига до мнозина, но малцина са отзованите се. Защото има все пак и свободна воля. Нали? Тоест Бог иска всички да се спасят. Даже той не само иска, той де-факто обективно извършил делото на спасението на кръсти със своето възкресение и възнесение. Значи в този смисъл цялото човечество обективно в Христа е спасено. Аз много обичам онзи 22-ри псалом, един от любимите ми текстове, където се казва, ти си приготвил трапеза пред лицето на враговете ми, чашата ми е препълнена. Господ Исус Христос се е самопринесъл, самозаклал себе си в жертва веднъж завинаги и ни се дава най-директно в Светата Евхаристия или в причастието. Т.е. Той всичко изпълнил за нас, давайки целия себе си. И ни кани на своята трапеза. И знаем нещо като притчата за поканените на сватбата. Едни се извиняват, други пък отиват, хапват така набързо, като на шведска маса и си заминават. Трети пък се позадържат, а четвърти прибъдват там. От нас зависи доколко ние, дали ще поискаме да отидем на тази трапеза, да седнем и да прибъдваме с него, тази трапеза продължава и в Божието царство. Нали? Така че...
Да, мисълта ми беше, понеже в някои текстове се използва думата избрани, т.е. дали можем да говорим за някаква предопределеност или изобщо не можем да говорим за това? Ами аз имам една съвсем... Да, поне е в така... Този начин на интерпретация не ни дава основание за това, защото и в Стария Завет се казва, че Бог иска всички да спаси и обективно всички е спасил. След като Той е дал целия себе си, каква предопределеност на някой за погибел би могла да има? Това означава, ако приемем чисто логически предопределението, ами дайте да ядем и да пием, защото утре ще умрем. Както казва апостол Павел, ако няма възкресение, дайте да си живеем, защото ако сме предопределени за погибел, то нищо не можем да направим. Разбира се, и другото е, тогава Бог би бил несправедлив. След като Той ме е предопределил за погибел или някой от вас, ами децо се казва си, като ни е предопределил, Той е несправедлив и няма право да ни съди. Неговия съд би бил някакъв фарс, би бил някаква жестокост и Той би бил някакъв цербер. Не библейски Бог със всеки случай. Да. Други въпроси? Да. Моят въпрос е свързан много с есхатологията в Евангелието. Там, където някъде към края на... Да, към края на благовестието според... Към края на благовестието според Матей се казва... Аз ще бъда с вас до свършка на света, а признаците за този свършък вие ще познаете, когато започнат боеве и войни. Обаче не се плашете, не се притеснявайте, това е само това трябва да се случи, това е начало на мъки. И нали, когато се говори, ако не греша за междуста на запустението. Задавам този въпрос, защото според мен е актуален. Винаги бил актуален. Той винаги бил актуален. Мисля, че и сега. Така е, още спомнете си, още в древната църква някои са спекулирали с това и затова във второто послание до Солуняни се налага да се каже за идването на антихристи и така нататък. Тоест, това е схатологично нетърпение, което обзело древните християни да бъде така... поставено в разумното нетърпение на да, дойди Господи Исусе, което е съвсем нормално, особено предвид ситуацията и на древната църква. Тада, всъщност, зависи какво разбираме под есхатология, защото в известен смисъл есхатологията е сега и тук, защото Царството Божие вътре в вас е. Тоест, още сега тя е започнала, разбира се, има да се изпълнят всичките тези неща, но винаги в свещеното писание вечността се вмесва, тя е вътре в историята. Ако щете, не само се вмесва, ами тя е вътре в историята, защото Христос казва, аз съм с вас до свършека на света, той и сега е с нас, макар и възнесен. Така че в този смисъл забележете как почва православната литургия. Мене това винаги ми прави впечатление. Благословено е царството на Отец и Син и Светия Дух. Точно поради тези думи царството започва тук и сега и се надяваме по Негова милост да продължи за нас и по-нататък. Други въпроси? Да. Аз искам да допитам за датировката на написване на Евангелието според Матей. Защото до малко по-късно, може би имам, не съм чул. Не, нямаше такъв... И това дали е написано директно на гръцки или преди това е било описано на иврит? Да. Има две теории. Едната е, че е от Матей, т.е. писателят е Матей, другата е, че има така наречените... Първо, логии, т.е. думи или слова, които Господ Исус Христос е казал, които са еднакви за трите евангелисти. След това има така нареченият източник или квеле, което също е в основата на тримата евангелисти. Това е едно от обясненията, защо трите евангелия си изхождат. В съвременната библистика се предпочита тезата, че Матей
не е, т.е. апостол Матей не е автор на, на това Евангелие, а е малко по-късно под името на Матей, безспорно човек, който е запознат с това наследство на логиите и квелето и на базата на тях съставя Евангелие, различно се датира, някъде към 60-те години и някъде и по-късно. Основания за това някои учени намират във факта, че се говори за разрушаването на Йерусалимския храм, казват евентуално това е добавено, но това се спор между така наречените исагози или хора, които се занимават с въведението в свещеното писание на двата завета. В крайна сметка, важното, че това е Божие слово, това е моето собствено мнение, нали, към, към това. Със сигурност Евангелието е писано преди и разрушаването на Йерусалимския храм. Дали е самия евангелист Матей или не е писано на еврейски, в по-съвременната учени и сегози смятат, че не е със сигурност доказано, че имаме еврейски протограф. А по-скоро е написано на гръцки, поради факта, че цитатите, които са от Стария Завет, са по септуагинта. Тоест почти всички, това е знаем, това е гръцкият превод на Стария Завет, започна 3 век преди Христа. Така че цитатите са според септуагинта, което говори, че най-вероятно е предназначено по-скоро за жители или за хора извън Палестина. Може би юдеи от разсеянието, които не са ползвали протографа или първообраза на масорецкия текст или така. Да, твърде професионален въпрос. Да. Други въпроси? Понеже при посещението в църкви, навсякъде на иконите, Исус Христос винаги с дясната ръка, с трите пръста. Какво е съдържанието на този жест? Да, това е по-друга. Да. Мерси. Ами, така, ако може човек, той е малко, в смисъл, трудно е, можем да го, да го приличим, ама този жест означава Исус Христос ника или Исус Христос побеждава. Това означава този жест. Да. Други въпроси? Заповядайте. Ами ако няма други въпроси, да благодарим на доктор Маринова. Следващата наша среща ще бъде на 23 юли. Ще разглеждаме Евангелието според Марк. Наш гост-лектор ще бъде отец доктор Теодор Стойчев. Благодаря ви. Благодаря ви за вниманието.